Тадам, тадам, тадам! Здравейте, пичове, и добре дошли в Suicide Guide. Продължаваме, в момента сме даже и на живо. А ние продължаваме да видим какво ще направим днес. Оф. Така. Ох, този тумбак го бях забрал. Като желенце. О, бъква ми. Пето ниво. Това какво трябва да е? Не знам, но да го включим. Holy fuck, 1500 бита! Хайп! Хайп! Ще има ли Майнкрафт? Майнкрафт, не знам дали ще има. Мерсия Чира, за теб специално може да направи Майнкрафт. Project BG, как си? Мерсия Чира, мен, добре съм. О! О, май трябва да включим ток на това, или? Само като видях тия двете акумулаторните. Надъхан съм. Штрак. И сега какво? Е, кутията пропадна от... What the fuck? Някакво бутонче. Ам. Какво да я правя за бога тази кутия? Какво да ги правя тия кутийки? Колко завърши даскалото? Пип-уп! Лъв за теб, мен! Какво става? Чир батъл ли правите? Не знам, ама лъв за вас! Искам много сърца за този пич! Много! Ами завърши с 6-0. Не ще играеш и CSGO, ами да! Ако има Майнкрафт, да ме поканиш! Окей, мен! Ама... ще видим дали ще има. Така. Пичове, казах, че няма да ми е нужда помощ, това, че май... се съмнявам да не ми е нужда, я да видим. Това май трябва да се задейства по някакъв начин. Има една стая, да. Е, тук има... е, тук има някаква стая. Окей. Ти си ми топа, Shadow Kick! Само не знам защо така се кръжи, като аз съм ти топа, но все пак ми има в името ти. Лъв за теб, меси за 140 бита! Какво тука ще ме изпържи ли сега това? О, там има статуйка, трябва да я взема. Е, това май, ако го пусна, това май ще събере тука електроенергия. И... я. Хо-хо! Окей. Пуснахме тока. Може да я питам на стърдата ти просто на PC. Не трябва да го активираш. Как се казва тази игра? Мерси за битовете, мен! Suicide Guy! Съм убийствения човек. И махто само да се сабскрайб! Плазвам те, мен! Мерси да съба! Ти казвам, че ще има изненада, мерси! Лъв за това, пич! Заради теб разбрах, че има други готини ютубери, ти си ми... и да лъв за те, плъв за теб, мен! Какво ставаш, матите? Мерси да чира, мен, обаче няма да ти кажа, съжалявам много. Просто стана това, което не трябваше да става, но стана. Така. Това им причаше на дилдо. Ти си ми любими ютубър! Пипанкато! Ти не чирваш за първи път, мен! Лъв за теб! Предния път също направи нещо такова откачено! 840 бита! Хайп! Сега. Хо-хо!
Аха! Хо-хо! Това е яко! Хазартовицо! Мерси! Мерси много! Така! Да видим сега какво следва. О! А как да скочи толкова много? Я? Това е нещо като... Е, това е мега яко, бе! Опа! Аз дори от тук не моля си го наредя. А, защо не мога да се кача обаче по тях? Ще има ли GTA, мина, мерси за битовете, лов за теб, ох, ама се хлъзгат много, бе. Защо се хлъзгат толкова много? Лов за теб, мерси за 270-та бита. Чай сега да взема това. Ай, паднах, пак. Опа! Упси дейзи! Е, тук затова няма да мога скоча, затова ми трябва туния простотик, Абе, това цвете, защо не е живо? Това ще мога да ми изяде по принцип. Абе, сега какво? Аз не си ги взех тия. И са? Тара да го рестартирам. О, направих го! Направих го! Доколко ще стрима, мерси! За чира, мен! Лъв за теб! Много радваш кога ще има влог! Брат, влог ще има възможно най-скоро! Мерси за лута! Лъв за теб! Това плюс това прави някаква комбинация. Окей. Значи, габелката. Плюс блокчето. Прави някаква комбинация. И сега какво? Каква комбинация трябва да направи? Как да го активирам това? То трябва да го сложа тук. И... О, добре. Так. В смисъл, как да го оставя? Хо-хо! Бързо! Падна гъбата! Та гъба пада обаче. Ей, как я хвърля отгоре му? Шит! Добре. То това твърде бързо пораства. Добре, минах. Това е важното, минах. Така. Това изглежда доста гадно ниво. Оу, фак. Тук ако падна, не знам дали ще мога да се върна. Ще мога. Добре, но... Няма качване нагоре. Добър вечер! Ицаката, здрасти мен, ти се завърна! Лов за теб! Мерси за големия чир! Много яка игра! Шаро, чуй ти, какво стана току-що? Мерси за новото битове, мен! Така. Добре, трябва да почвам катерене на... Да, играта е яка, но... И трудничка. О! Добре, че той има някакви специални умения. Така. Сега. Как си, брат? Добре съм, брат. Проблема е, че... Нещо... Играта... Не мога да я направя. Това моля ме убие. Добре, просто кара, моля да умра. А, what the fuck? Бъгава игра. Бъгава. О-оу. Това лаче е бъгнало там и трябва да се кача тук. Така вече имам две блокчета.
гледаш ли страшни филми? Брат, можеш без да битваш, за да питаш тоя тъп въпрос! Лъв за теб! Лъв! Може... Защо не съмна с тия битове, ми кажи? Защо не съмна? Ами... Да, гледам страшни филми, но скоро не съм. Как мога да правя играта, като пускам и крашва? А, та игра и на мен ми крашва. Еде, мерси за 5 бита, лъв за теб, мен! Може ли да играем двамата на Майнкрафта ми? Просто трябва да оцелиш момента, когато аз играй, да. Да. Точно това правя в момента. Вземам двата блока и така ще ги направя. Как се съм с битове? Не знам дали мога да се съм с битове, но... За толкова много битове, щом ги е взел, значи трябва да ги е купил и предполагам, че... Вместо си ги даде за битовете, можеше да си купи... По-скоро да съмне. Искам да те видя на живо един ден. Мерси за чира, мен, ще ме видиш спокойно. Залагам се, че ще ме видиш. За първи път пиша толкова много на стрим, мерси, че ми отговаряш толкова бързо. Нямаш грижи, мен, лов за теб, а сега как да вляза тук. Окей. Чао до после, чао! О, когато съм Спайдърмен, когато съм тежък Спайдърмен. Как е Злати? Как се седи за Злати? Мерси за чира! О, за теб! Ще предам специално на Злати тия... битове. Не ми приема регистрацията. Защо? Тут. Така. Шадоле, моля те, направи... по-скоро за две регистрации на IP. Мерси за чира, за лута. Лъв за теб. Няма да го правя, защото сервера скоро няма да работи, да. За картофи! Тракторче! Аз за тебе ще ти купя друго. Ще ти купя това. Фрезата. За тракторчето. Лъв за теб, мерси за битовете! Аз мисля да си направя втори акаунт, за да мога да фар... Не, монстре, няма правиш такива неща! Ще деш бой. Защо ми игнорваш? Не те игнорвам, мен! Какво си написал, Ванко пича? Защо не виждам съобщение? Какви други игри ще играеш? Ами... CS и някои други? Мерси за бита, лов за теб, като те видях, че в заглавието на клипа пише се да си помисли, че ще играеш Hello Neighbor, ама за съжаление. Е, това е нещо подобно, Hello Neighbor ще кача скоро. Пиши ми грешна първа, значи си забрал първата. И какво става, когато са три едно до друго? Това лично не го разбрах. А, по-скоро май да си ги настроя така нагоре. Еми, добре. Така си направ пътче. Уху! Време да летим! Бум! Хесус, ти си отново тук! Каква ти е видеокартата? Видеокартата ми е 970-ка! Следващо ниво. Кулата. Страйкере, казах ти, мен, трябваше да изчакаш. Утре ще стримваш ли? Черешке, нямаш си на идея на какво току-що ми напомни. Мерси за чира, лъв за теб. Да, утре ще стримвам, може би. Какво направих току-що? Та кружка за какво ми трябва? Оооо, мисля, че се сещам. Какво трябва да разтопя? Газа си да разтопя? Това може да се завърти? О, може? Ами, окей. По-скоро май трябва да легна да спя или нещо подобно. Къде сте се снимали?
Лов за теб, мен, ако питаш за уна снимка, дето е в Фейсбука, това е в дискотеката просто. Аз сега обаче се чудя как... Как да се стопя? Добре бе. Монстъре! Ти си ми! Любимец, вас към продължава същия дух! Боре! Ще те сборя теб! Искам много, много лов за тоя пич. Много лов. И той добива. Кит. И той добива. Къде го виждате тоя кит? Оооо! Ето го! Тази година 12 класа си! Да, мен! 12 класа ще бъда! Мерси за питовете! Лъв за теб, Фокото! А не иска ли друга да е? Фокото! О! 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 Ще ни тресне! Шадоле, как сказа на английският ти стрими, може ли да гледам лъв за теб? Да, може! Фъзи се казва. Той обаче го развали. А сега какво правя? Е-ел. О-ел. Как да му следна в тъпото колко, когато това не работи? Аха! Алло! О-оу! Кой ще правиш раздаване? Пичага! Мога да направя раздаване! Скоро ще има ли влог? Още един holy fuck! Ами не знам! Ще видим! Би трябва утре да има, както казах. О, откъде ще изскочи? Откъде ще... О, той се засилва! О, той се засилва! Да си хвана лампата! О, няма да има нужда от лампа! Тежко загинах, тежко. Следващото ниво, дами и господа! Да видим. О, да. Тук май ще се наложи паркур да правя. Или нещо подобно. Какво е това място? Чувствам се все едно съм в някоя японска държава. Какво? Това трябва да го сложа на хикса. Проблем. Това нещо... Бръкни в окото. Аха, ето тук. Така. Защото гледам има някакви повдигнатинки. И да. Предполагам от тук ще успя. Тежък фейл. Тежък фейл! Стой! Добре, успях да се кача. Лорде, just subscribe! Мерси за съба, лорде! Кога ще играеш GTA 5 VS ОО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 О Сила и за теб, мен! Много лов от всички! За тия пичове! Целият чат, така, дай, сипи, яко, резко. Тая кутика за какво ми са? А тя мога да я вдигна, супер. Предполагам и ще мога... Але хоп! Але хоп! Але хоп! Уут! Аха, ето тук. Окей. Уху! Мале, шадълчо, яко спамна. Така. Са тия глупости, да, могат да се местят на ми... Айде бе. Ох, не мога да го изкарам. Да, е така. Така май трябва да станат.
да не прекаля. О-оу. Тук обаче малко ме съмнява, успях, Шадоле. Може ли играем Майнкрафта ми, брат, когато може, можем. Просто идваше и почваме. Ще има ли GTI, брат? Колко пъти ще питаш? Лов за теб, GTI я мина. Няколко човека питаха вечер, но тя мина. Не знам защо повтаряте едни и същи неща. О, паднах. Добре. Сега на къде? А, ето на там, там има вратичка, там има вратичка. Така. Ух, се откача! Мразих такива тънкости, дето... Трябва да се пара на Супермен. А! Знаех си, че трябва да... Кликна, ба... Аре, ме отдишам. Охо. Добре, клякам и бавничко. Колко парите, компа? Киселяк, мерси за битовете. Лъв за теб. Компа ми е към 2000. Какво прави, брат ти? Нямаше нужда да черваш, за да напишеш това, мен точно па за брат ми. Ами не знам. Мерси за битовете. Лъв за теб. И за теб, и за теб, и за всички. Така. Сега налаво или надясно, има ли значение? Предполагам налаво, защото натам не виждам дима. Дени просто спокойно. Ще поработим. А, лад, когато цъкам шифта, ръката. О-о-о-о. Те се квел. Това лабиринт ли? Ма, ако това е лабиринт, не очаквайте скоро да изляза от него. Фак. Мале. Добре. Мисля, че успях да изляза. О, да. Това ниво е доста, доста гадничко. И дълго. Може би едно от най-дългите нива до сега, като онова предното, дето играх с Супер Мариото. Така, къде учиш? Мерси да чия на мен! Holy fuck! Убийцана! Това е ми любимата игра! Мерси за големия бит! Ти постави един от рекордите за днес. И... Подкрепяш адски много този стим. Така. О, това е. Това е. Това е момента, в който... Пляс! Кой ранг си в CS? Скърти рибата! Ами, в CS съм Gold 03. Така. Ехе, толкова още нива има. Майде. Робот Бистър, чест сабскрайб! И отгоре над него има колко пари е 100 ти! Мерси да чира, мерси да съба! И 100 ми е към 800 лева! Мерси да чира! И Робот Бистър е! Мерси да съба мен! Не знам какво казах тук, защото просто тотално... Изгубих представа какво говоря. Така! Аз обаче до тук ще приключвам с тази игра и ще се запътя сега към CS-а. Така!